Хора, аз съм Илян и днешната шибана тема е рязането, някаква шибана форма за самонараняване, която практикуват шибаните лапенца. Казах ли шибана? И тя е някаква форма на самонараняване, при която се извършват множество прорезни рани по ръцете и бла бла бла, бла някакви там тем подобни глупости. Това за мен са някакви бавно развиващи лапенца, които не знаят 2 колко е, които са останали в сигурно първи век преди Христа. И тъскав тук по земята. И ми реже се. Колко ти спомням? Мислиш, се правиш с нож. Ти не разбираш! Ти си тъп! Тъпи пулери. Това са просто хора. Болни са. Тези хора са болни. Акъл нямат в главата. Просто проблемите не знаят и те не знаят какви са им проблемите. Мислят си, че на 14-15 години живота им свършва, или пък ходят някъде да ляга стос, да лаят Соня, защото живота им е свършил, вече няма смисъл. А чакай малко, ти си на 14-15, още гъза не можеш да си бършиш. Тръгнала тук да ми се прави на сексала, или секси, в мъжки род. Проблемите са, например, скъсала днеска с гаджето, цял ден реве, слуша музика, в някои случаи става по-зле, затваря в себе си, реже се едно режи салата. Пък момчетата затваря със себе си, който питат, какво правиш? Нищо, sad съм скъсал с гаджето. Кажи че то с не е идиот сега. Скъсал с гаджето, добре скъсал с гаджето, един-два дена ти е тъпо и код няма да се реже, се ревеш, само нараняваш глупости. Другия проблем. 2. Бащата или майката уж били виновни. Каза, че майката и бащата били виновни. Кой е виновна, мама и тая? Мама днеска не ми даде пари за училище. Са нарежа. А ти си кебабче да се режеш, бе. Какъв е този идиотизъм, бе? То направо не се търпи, бе. Къде? Пък бащата идва. Какви сте с оценки, бе? Не изпитаха, ама имах двойка. Ти базикаш с мене. Взима добре, ударил ти един шамар. Кой ще тръгне срещу него? Преувеличаването на тези неща е просто в кръвта, особено като почнат. Тръгват, питат какво правиш, нарязах се. И се режат те. А режете се така, браче, поне щом се съмре, намрете. Ама то не им стиска. То не им стиска. Уйди би боксова круша. Уйди избягай 20-30 км, щом толкова си иска си изкараш гнева някъде. Лапешка работа, браче, иди ги разбере някакви 13-14 годишни пиклювци, се живеят във всяко нещо. Все едно, да я знам, че те просто не са от този сорт. Просто не са хора, те са живеят в някакъв отделен свят. Живеят в някакъв отделен свят и са такова. И това е. Просто това е аргументът към тази тема и мисля, че не си струва да се рееш или да се кълцаш или да се правиш на кюфте кебаб, нещо си там. Просто това е съвет от мен. Ако имате нужда от личен съвет или нещо подобно, пишете ми на лично съобщение във Facebook. Долу точно под клипчето ще ги намерите. Чао!